И здравейте, аз съм Габи Гейм и днес ще играя на един Advent Map, Adventure, така, почвам да чета. Вземи лекото, окей? Където само да видим нещо. Така ще го направя просто. Така, тук има някакъв чест. Така да оберем всичко. Добре. Абе, шифта ми нещо бъгна. Чакайте. Така. Бе, тъп шифт. Мъка. Хора. Значи, да. Така. Добре, защо ми бъгна шифта, хора? Никой не знае. Така. Така, да почетем правилата. Едно, не чупи блокове, които не са сложени от теб. Така, не чупи, да. Не взимай айтъми от честа, който е сложен върху Bedrock. Не ползвай чит, знам, че ще ползваш. Събирай дома. Взимай айтъми от честа, играй на писмо. Да, сега. Ако може, снимай Мабай Софиянец. Пета ли зачупи? Не, може да го щупи, кале. Защото едно такова подозрително ми стои за това. Сега тук трябва да минаваме. Да си тази пажна. Мапа, ако е дълъг много, ще е на две части. Не съм се... Айде, хаштаг да спринтваш в... И сега... Да, има пред. Ето така. Две... Така. What? Стига бе. Jump. Какво имаш тук? Айде. Да, добре. И левър. Сега, гледайте. Какво стана клавиатурата ми? Аз не знам вече. Взема да тръгна на някъде. Ама аз... Защо не мога да спринтна? Добре. Няма че... Не. Така. Добре, бе. Не мога да скоча толкова ми лагва. Добре. Не. Какво? Не, сега ще видите на F5. Сега ще гледайте внимателно. Аз натискам шифта. Стига де, на F5 е много трудно да джампиш. Ето аз... Видяхте ли как паднах? Това е много тъпо. Сега ще го направя. Така. Не, няма падам. Ако падна, аз ще начитна. Добре, не. Я бегай. Добре. Сега не ми викайте чипваш, смитваш, ама гледай. Защо не мога да спринтна? Така, да. Ето, добре, не мога да спринтна. Това е гадно. Мина го, съжалявам. Какво стана сега? Значи... Така. Доста време ще ми отнеме този мап. Фак. Добре. Защо като снимам не мога да спринтвам? Това е гадно. Защото много лагно. Да. То. Така. Сега. Не. Добре, как падна? Хай кажа.
Да, тъпотя. Пъти тъпото. Нищо. Да. Стига де, защо това няма... Опа. Защо не мога да скоша това тъпо нещо? Толкова се тъпо. Ден тъпа коска. Коса. Не. Добре, сега остана. Добре, направихме го. Така. Даже го прескочих. Сега вие колко време клипа? 6:34. Добре. Добре. Сега какво стана? За какво падна спринта? Добре, няма цени, сега ще го скоча. Готово. Да. Ето го. Вот, да. И да. Така. Съжалявам, че не говорих, просто се опитах да тече джампа. Така. Да, какво е станало тук, да се знае. Не се знае. Внимавай, има фалшиви честове. Копайте ли да надолу намерих честовете, или какво пишеш там. И аз не видях. Вот така направих. Command Vogue. Добре, къде е то чест? Оле, не. Ма какво трябва да има в този чест? Аз не мога да го намеря. Значи... Има и фалшиви на всичкото отгоре. Нито един не съм намерила за тя. Позор. Така. Меничката. Да, стабилно се навалих. Така. Дърт. Не, аз отказвам. Има и фалшиви на всичкото отгоре.